Много малко са смартфоните на пазара, които успяват да се отличат, а още по-малко са брандовете, които постигат това отново и отново. След най-малкото версии на Omnibalance дизайна си, днес Sony е сред компаниите, чието смартфони не може да объркате. Xperia XZ Premium е още едно постижение в тази посока, но това съвсем не изчерпва качествата му. Визията на Xperia XZ Premium е дефинирана от размерите му, които са големи. Неговият 5,5-инчов екран изглежда сякаш се прелива в пластмасовите страни и стъклото на гърба, което създава приятно усещане за завършеност, докато обичайната за Sony симетрия придава хармоничен вид. Металните елементи тук са само отгоре и отдолу, като единственият недостатък на XZ Premium е, че можеше да няма странични рамки, подобно на представителите на XA серията на Sony. В момента XZ Premium изглежда като по-обикновен смартфон, отколкото всъщност е, докато остава усещане за здравина и стабилност в ръката и може да стои изправен сам. Това също така е един от най-разпознаваемите и иконични дизайни на пазара днес. Компромисът с рамките предполагам, че е заради самият екран, който не е просто с 4K резолюция, но и поддържа HDR съдържание. Картинката от него е невероятна, но наистина разликата от резолюцията не е толкова осезаема в този размер. Освен това, в 4K се показва само видео, докато всички менюта и друго съдържание се рендва в Full HD. Последното всъщност е предимство, тъй като щади батерията и помага за по-добра производителност при по-натоварващите приложения. Като цветове, екранът е на очакваното високо ниво, като типично за LCD екраните и тук има повече отблясъци при много ярка светлина. Хардуерно Xperia XZ Premium е с Snapdragon 835 и 4 GB RAM памет, които работят точно толкова безупречно, колкото се очаква. По-приятното е, че телефонът успява да запази ниски температури, дори когато е под по-високо натоварване и при зареждане. Батерията му е с капацитет 3230 мАч, което е по-малко от някои конкурентни модели, но издръжливостта е в типичните за Sony рамки, като със сигурност ще изкара повече от ден дори при наистина натоварена употреба. Тук е Quick Charge 3.0 технологията за бързо зареждане, но и QNovo Adaptive Charging. Това е технология за адаптивно зареждане, която предпазва батерията и удължава живота й. Сензорът за пръстови отпечатъци при Sony отново е в дясната част на устройството, което е чудесен компромис за това да се освободи лицевата част, но все пак да може да използвате сензора, дори когато телефонът лежи на бюрото. Най-новата иновация на Sony обаче се крие в камерата на Xperia XZ Premium, която е оборудвана с новия 19-мегапикселов сензор на компанията. Той има вградена буферна памет, която дава няколко много интересни възможности. При снимките камерата проследява кадрите и когато има движение, автоматично запазва 4 кадъра преди да сте натиснали спусъка, от които можете да изберете най-добрия. Така знаете, че няма да изпуснете момента за снимка и имате избор от поучливи кадри. Колкото до самите снимки, качеството им е чудесно, с приятни реалистични цветове, до добър динамичен обхват и цялостно добра визия. При лоша светлина обаче не очаквайте детайлни и остри снимки в автоматичен режим. В тежки условия камерата вдига ISO-то и дава прекалено меки снимки, въпреки че с малко ръчни настройки и намаляване на чувствителността на сензора, демонстрира, че може да се справи много по-добре. Предната камера е с 13-мегапикселов сензор, който се справя чудесно с селфитата, а автофокусът позволява да снимате остри и фокусирани снимки бързо и надежно. Буферната памет на основната камера обаче е наистина интересна при снимане на видео, когато позволява да заснемете 0,15 секунди с 960 кадъра в секунда. Така получавате 6 секунди супер slow motion видео в HD резолюция, което може да изглежда великолепно. За целта обаче трябва да оттренирате тайминга си перфектно. Все пак имате само част от секундата, която се забавя и ако не сте точни, лесно ще изпуснете правилния момент. Когато улучите обаче, резултатът е впечатляващ. Обичайното видео може да е в 4K, като при него цветовете, динамиката и контраста са на очакваното добро ниво. XZ Premium идва с Android 7.0 Nougat, който Sony пипват по добре познатия за компанията начин, така че ако сте се срещали с този интерфейс, ще се чувствате в свои води. Достъпни са настройки за екрана, които вече работят и за начални екрани приложенията, а не само при гледане на видео, а пък при слушалките можете да активирате опцията за подобряване на качеството на MP3 файловете ви.
Често казано, с обичайните ми слушалки не намирам особена разлика от тази възможност, но на същото място е и еквалайзър на системно ниво, който дава прекрасни резултати. Това е един телефон с зашеметяващ екран, който работи бързо, има качествена и стабилна изработка, устойчив е на вода и прах и е с камера, която прави добри снимки и има някои много готини функции. Подобно на всяко устройство, Xperia XZ Premium не е перфектен, но е един от най-силните претенденти във високия ценови клас и показва, че Sony са напълно подготвени за лютата битка на върха. Следете HiCom във Facebook и Twitter и се абонирайте за канала ни в YouTube, където може да очаквате още видеоревюта на смартфони, автомобили и много други устройства.